Първо, победата вече е наша, защото ние казваме нещата, които преди никой не смееше да казва, и те вече в България се говорят свободно. Ние победихме пропагандата и ние победихме цензурата. Второ, защото ние наистина нямаме право на отстъпление и точно поради тази причина ще спечелим, защото имаме кауза. Защото нямаме инструкции, а имаме сърца. Защото имаме души. Нашите опоненти ни превъзхождат с пари. Нашите опоненти ни превъзхождат с много по-големи си властови позиции. Нормално е, те управляват от десетилетия. Само че пък ние сме революционери по душа. И тук пак беше казано от един от нашите съмишленици. Тази революция вече се случва. Да, тя е отново господин Касъл Стран. Да, тя е тиха, без протести, но хората постепенно започват да се пробуждат. Хората постепенно започват да осъзнават своята сила, своето влияние. И ние, като представители на тези европейски държави, които сме събрали днес, имаме дълг, както пред нашите народи, така и пред нашата цивилизация, която ние сме създавали. Няма да сме ние тези, които да допуснем нашите домове, нашите родини и нашият общ европейски дом да бъдат унищожени. Ние ще сме тези, които ще погребем в политическия смисъл нашите врагове и нашите опоненти.